Един от мъчителите на 94-годишната Емилия Бузова е на път да се отърве с по-лека присъда заради пропуски в разследването. С присъда, но не и за причиняването на смъртта на възрастната жена, приключи на втора инстанция процесът срещу обвиняемия. В мотивите си Софийския апелативен съд отправи изключително остра критика към разследващите за начина по който са подходили към разследването и който не е позволил да стане ясно кой е извършителят на престъплението. На първа инстанция Петър Петров получи 22 години лишаване от свобода за това, че през октомври 2015 година е проникнал в дома на възрастната жена във Видин и е нанесал толкова жесток побой, че по-късно тя е починала. Петров бил задържан с полицейска мярка за 24 часа и след това освободен поради липса на доказателства. Случият бе огласен от близки на пострадалата, които призоваха полицията да си свърши работата. Магистратите са категорични, че органите на досъдебното производство не са провели адекватно във времето и законосообразно първоначално разследване, като задържаните още в деня на побоя лица не са били освидетелствани, не са били взети проби от тях, а междувременно не са разпитали и Бузова при живе, макар че тя е била в състояние да говори за случилото се в продължение на поне 5 дни. Освен това, намаляването на присъдата на Петров става причина да отпадне и гражданския иск. Решението може да бъде обжалвано пред Върховния касацион. Съд. Оправданият за побоя на жената от Видим Петър Петров по настояще ме в затвора във Враца. Той е с много други присъди, включително условни, които сега са събрани с дадената му за кражбите от дома на покойната Емилия Бузова. Останалите двама задържани за побоя, мъж и жена, са с неостановен адрес.